Продължаваме да следим, разбира се, заседанието на депутатите. При първа възможност и разбира се, ако има изявления на някои от политическите лидери в кулоарите на парламента пред колегите, ще ви излъчим на живо. А сега поглеждаме към Европейския парламент, защото той ще гласува днес пакет от нови закони за миграцията и убежището. Но много от точките в новия пакт за миграцията остават спорни. След години на криза, в които държавите от Европейския съюз се опитваха да се справят с увеличаващия се брой мигранти, новият документ цели да създаде общ подход спрямо миграцията и да осигури по-голяма прозрачност. Международният ни редактор Александрина Аврамова обобщава темата. Новият пакт за миграцията беше предложен от Европейската комисия през септември 2020 година. През последните три години много от разногласията между страните членки бяха изгладени. Повечето аспекти все още срещат силна опозиция от страна на неправителствени организации, благотворителни организации за мигранти и правозащитни организации, които твърдят, че пактът ще подкопае правата на човека. Правилата ще променят всичко из основи. Когато човек влезе в Европейския съюз незаконно, за да подаде молба за убежище, правилата, които уреждат обработката на самата молба, ще се променят. Повече лица ще подлежат на процедури по външните граници на Евросъюза, но също така ще има промени в правилата, които уреждат приемането на търсещите убежище по отношение на техните дългосрочни перспективи в Европейския съюз. За това как страните членки ще подкрепят интеграцията им в рамките на националните държави, но също и дългосрочните перспективи за тези хора и престоя им на територията на общността. Реформите в правилата за миграцията и убежището също продължават да разделят мненията в рамките на Европарламента по различни причини, от крайно дясната до крайно лявата част на политическия спектър. Знаем, че изборите за Европейски парламент ще се проведат през юни тази година. Така че законодателите, Европарламента и Европейския съвет са под огромен натиск да намерят решение. Но има и общо мнение, че без общо решение на някой от проблемите, засягащи европейската система за миграция и убежище, този проблем само ще се задълбочава. А за някои политически партии, които са мобилизирали избирателите си около проблема с миграцията, особено крайно десните, се смята за заплаха от тази гледна точка. Така че решение трябва да бъде взето и за това законодателите са категорични, че трябва да намерят компромисно решение, което е толкова трудно, колкото и да бъде прието и приложено. Промените включват проверка на нелегалните мигранти при пристигането им в блока, процедури за разглеждане на молбите за убежище, правила за определяне на държавата от Евросъюза, която да отговаря за разглеждането на молбите и начини за справяне с кризи. Проверката ще има за цел да разграничи лицата, които се нуждаят от международна закрила, от тези, които не се нуждаят от такава, а са икономически мигранти. Според новата система, страните, които нямат външна граница, ще трябва да избират между това да приемат своят дял от 30 000 кандидати за убежище или да плащат най-малко 20 000 евро на отказан човек във фонд на Евросъюза. Системата, която ще влезе в сила, е много сложна. В тази връзка има опасения, че държавите членки ще направят каквото могат, за да намалят броя на хората, които пристигат нелегално, така че да не пренатоварват своите национални системи за прием на мигранти. Така че винаги има възможност да станем свидетели на това, което вече видяхме през последните години. Повече партньорства с трети държави, за да се намали броя на пристигащите и след това връщане на хората, които нямат право да останат в Европейския съюз. Едно от основните опасения на критиците е, че споразумението въвежда нова ускорена гранична процедура за лицата, за които се смята, че няма вероятност да получат убежище, за да се предотврати оставането им в блока с години. Техните молби ще бъдат разглеждани в рамките на максимум 12 седмици, а ако бъдат отхвърлени, те трябва да бъдат върнати в родните им страни в рамките на още 12 седмици, е записано в новия пакт за миграцията. Неправителствените организации предупредиха, че новият план може да доведе до продължително задържане, включително на непълнолетни, и го разкритикуваха, че се фокусира върху задържането на хора, вместо да помага на нуждаещите се. Има опасения най-вече около определени въпроси, свързани с прилагането на новите правила, включително задържането на онези, които са пристигнали незаконно на външните граници на Евросъюза, докато са подали молба за убежище.
Мисля, че ако погледнем тези опасения, има сериозни причини те да бъдат приети на сериозно, като започнем от факта, че семействата и малолетните ще бъдат обект на процедури по границата, което увеличава риска от задържане, докато техните молби се разглеждат. Въпреки че днешното гласуване в Европейския парламент се смята за окончателно, то все още трябва да бъде официално одобрено от държавите членки в Европейския съвет. Трябва също така да имаме предвид, че много европейски избиратели ще очакват промяната веднага и за една нощ. Но тези правила, както споменахме, ще влязат в сила едва след няколко години. Така че отново възниква въпроса за възможния риск от прекомерни очаквания за това какво ще се промени на практика от момента, в който мерките бъдат гласувани. Пристигащите мигранти в Европейския съюз, чието население около 450 милиона души, са значително по-малко от пика през 2015 година, когато броят им подмина 1 милион. По данни на ООН, до сега в Евросъюза са влезли нелегално повече от 45 000 души. И така, отиваме към една реклама, уважаеми зрители, и веднага след това продължаваме тук с останалите ни теми и гости, така че бъдете с нас.